Другата майка, където предавахме. С дивото кошерче, какво е станало? Няма голям резултат. Скопчили са обаче там надолу. Може и май вече да се е приели, аз нещо не виждам. У всички гледам, има. Възпитани пчели са, да ви кажа. Вижте колко чисто са си изяли всичко. Браво. Я виж. И сега ще видим мамата. Какво е станало тук? Мисля, че майката е загинала. Дали? Да. Не са успяли да я отворят и... Да. И на филе станала на малко мазъл. Баги пчелите не могат да си отворят майката. Не е малко кой да е храни. Това е положението. Истината е, че този, който ги е пратил, явно не е сложил правилната пропорция, защото с другия кошер по същия начин не успяха да си отворят. Да. Докато при други хора, които купуват пчели, нещата са по много по-различен начин. Аз съм се надявам тук да е. Всъщност има нещо, защото вижте как се... Скъпчили се. Добре, Айде, като трябваше да им сложим малко пил. тръгваме. Чао за сега.